Бяха го нарекли Мир. От малък вярваше, че съдбата на света е в ръцете му. Той се грижеше за всички бедни и богати души, за всички изгубени и намерени, братя и сестри, всички влюбващи се, разделящи се, мразещи се и убиващи се. Мир докосваше всичко. Това беше неговото призвание, тайната, с която опазваше живота. Знаеше, че някой ден ще е звезда на небето, която хората ще сочат с пръсти, и това, че някога ще има кой да го посочва, щеше да е изцяло негова заслуга. На душата, тялото и божествената искра, която го създаде. Докосването започна като на игра. В началото си мислеше, ако не докосне, късметът няма да е в семейството му, мама ще го накаже, татко ще се сърди или пък сестра му ще играе с неговите играчки. И тогава започваше. Пип това, пип онова. Казваше пип за щастие и се усмихваше. Една сутрин забеляза онова петно на тавана. Повтаряше всичко ще е наред, всичко ще е наред, докато не му се зави свят и припадна. Но всичко беше наред. Беше спасил семейството си. Мир не обичаше да излиза. Когато го правеше, бе тривиален. Не стъпваше върху кръглите канални плочи, прескачаше пукнатините по асфалта, но не се боеше от черните котета. Имаше малък страх от джуджета жени. Само веднъж я видя и после 2 седмици сънуваше великани, които се нахвърлят върху него. После Мир онемя. Не, че му пречеше особено, така и така не говореше много. Но знаеше, че трябва да продължи, защото той бе пазителят. Спря квадратните канавки. Докосни това. Не стана добре. Докосни го пак. 2 крачки назад. 1 напред. Не, още 1. Виж, кокичето е тъжно. Изправи го. Сега се върни за котето. Кажи му, че е коте. Пипни простора. Мини под него. После пак, но назад. Не настъпвай тревичките. Целни лицето си. Знаеш, че това е невъзможно. Завърти се и плюй. Сега можеш да се обърнеш. Мама и татко са там. Ти ще ги опазиш. Тази плочка е малко крива, но става за левия крак. Но не и следващата, тя е фатална. Спри, отново се обърни. Помахай като птица, сега можеш да продължиш. Не там, това ще бъде краят на всичко. Добре. Ох, удари си главата отново, за щастие. Прескочи пукнатината. Ето, прескочи я. Браво! Този дебелак е застанал на пътя ми. Не знам какво да правя. Плюи отново, а той се смее. Смее се на мен. Не знае, че аз пазя всичко. Прескачам пукнатините. Прекосявам граници. Зад мен се търкалят камъни. Прескочих пропаста.
Спасих света.